така, с изключение на първия гейм, изиграхме наистина два много слаби гейма, втори и трети. Excluding the first set, the second and the third were extremely poor for us. Определено не можахме да се справиме с техния начален удар, който ни затрудни доста. We couldn't manage to stop their serve. И оттам вече не се получи това, което искахме. And after that we couldn't do what we wanted on the field. Отбора на Америка заслужено спечели този матч. USA deserved the victory. И ги поздравяваме. I congratulate them. Ние специално за американски отбор няма какво да научим нещо ново. Ние не се познаваме от днеска. Просто ние не сме в момента с оптималния си състав. Утре ще се помъчиме да запазиме по-голяма концентрация, да изчистиме така доколкото се може личните грешки, да съсредоточиме повече в посрещане, за да може да се получи нашата игра. We don't have to learn nothing for the USA team because both teams know each other perfectly well. We are not with our best team here. We have some persons missing, and we'll have to keep our concentration tomorrow. So to keep out the personal mistakes and to face a better match tomorrow. Със сигурност ние в този си вид играем за първи път. This is our first time in this group, with this group of players. Иначе сме тренирали заедно, но не сме играли матч. But yes, we have practiced together, but this is the first time we go to a match with this group of players. Но със сигурност търсиме оптималния състав, който ще замине на олимпийските игри, така че трябва да се даде шанси на всички. We are still searching for the optimum group of players who will represent Bulgaria at the Olympics. So we have to give a chance to everybody to earn their place in the group for the Olympics, in the team for the Olympics. И тя не е започнала още. Значи тя почва на 1 юли подготовката за Олимпиадата. Това състезание до така как да го наречем, до избистряне на идеите, които имам, избистряне на състав, който ще се готви за Олимпиадата. Така че основната и сериозната подготовка нашата почва на 1 юли. Our preparation starts on July 1st and we use the World League just as a place to find out which players we can use in the Olympics. In the Olympic team.